Знаеш ли, че най-радиоактивното място на Земята все още съществува? Чернобил. 26 април 1986 година. Ядрен реактор експлодира посред нощ. Небето светва в странно синьо. Хората излизат по балконите си, за да гледат пожара. Мислят, че е красиво. Не знаят, че вдишват отрова. Градът Припят продължава нормално. Децата отиват на училище. Двойки се женят. Рибари стоят край реката. В продължение на 36 часа никой не им казва истината. Но ето какво повечето хора не знаят. Вътре в разрушения реактор има нещо, наречено слонският крак. Разтопена маса от ядрено гориво, бетон и метал. Когато за първи път е открит, само няколко минути до него означават сигурна смърт. Дори камерите се повреждат от радиацията. Но ето и по-мрачната част. Знаеш ли, че веднъж един мъж влиза вътре в сградата на реактора, за да направи снимки? Казва се Артур Корнеев. Той знае рисковете. Вече е поел опасни дози радиация преди това. Но продължава да се връща. Защо? Защото някой трябва да документира какво има вътре. На една от снимките той стои до слонския крак. Изображението е изкривено, зърнесто, почти призрачно. Защото радиацията буквално уврежда лентата. Години по-късно тялото му показва цената. Лъчевата болест не убива бързо. Тя те изяжда бавно, клетка по клетка. Чернобил не е просто изоставен град. Това е място, където въздухът е трептял от невидима смърт. Където хора са гледали светещото небе, без да знаят, че това е последната нормална нощ в живота им. А най-страшното, реакторът все още е там, запечатан и чака.